И едно бързо включване, малко да си дигнем настроението, както си е по традиция. Сега един слънчев ден в Габрово, едно от най-известните кафета са в центъра. Собственикът такъв се разхожда из кафето и по едно време гледа барманката, сипва кафето, ама до ръба на чашата. Ау, полудел, отива при нея и вика: бе, момиче, какво правим, бе? Сипваш кафето до ръба на чашата. Май искаш да си търсиш нова работа, а? Па та го погледава и казава: бе, шефе, ма какво става, бе? Аз за повишение се боря да ми дигнеш заплатата, ти па искаш да ме гониш. Па той такъв я погледнал и казал: как се бориш за повишение? И тая такава казала: как? Пълним им чашите с кафето догоре, да не могат да си слагат захар, бе.